Намасте, здравейте! Аз записвам това видео, за да ви поканя на 30-дневното йога предизвикателството Събуди тялото си с йога. То започва на 20 март, когато настъпва астрономическата пролет. Първото видео, което ще публикувам, ще е в 11 часа и 36 минути, точно когато настъпва астрономическата пролет. И така както природата се буди, така аз искам чрез това предизвикателство да събудим тялото си за един нов живот. Така че ще се радвам да се включите. То е абсолютно безплатно. Всеки ден ще качвам в 9 часа сутринта по едно видео. Това ще са 10-минутни йога практики. И реших да са кратки, защото всеки е доста ангажиран. Животът ни е такъв, че сме ангажирани. А пък дори 10 минутки да отделим на себе си, да отделим време 10 минути за йога, ще допринесе благоприятен резултат. Така че много ще се радвам да се срещнем на 20 март 2021 година в 11.36 часа за първото видео от 30-дневното йога предизвикателство. Желая ви прекрасна вечер. А пък вие ще се радвам, ако споделите с приятели, с познати за предизвикателството. Аз ще пусна описание към видеото по-подробно. Ще кача и програмата, тя вече е готова. Самата програма съм я изготвила за всеки един ден, какъв тип йога ще правим. Така че всеки от вас ще знае какво му предстои като практика. Те ще са подходящи. Практиките ще са подходящи да се изпълняват и сутрин и вечер, така че така да са достъпни за всички. И така, до скоро, до нови срещи и нека да събудим заедно тялото си чрез йога с настъпването на пролетта. А пък вие ще се радвам, ако ме подкрепите, като се абонирате за каналът ми, споделяте видеята, споделяте с приятели, лайквате, шервате за повече видеа, натискайте камбанката, за да ви излизат известия за качените видеа от мен. И така, до скоро. Намасте и ви благодаря.